Белтъците се отделят от жълтъците и се разбиват с щипка сол. Малко по малко и при постоянно разбиване се добавя пудрата захар, сипва се и оцета и отново се разбива. Сместа се прехвърля в пош и се оформят кръгове с диаметър 4-5 см. Слагат се във фурната, загрята на 100 градуса за 50 минути. След това фурната се изключва и се оставят вътре да се охладят. Сметаната се разбива с кристалната захар. Ягодите и ананаса се режат на купчета и се смесват с настърганата лимонова кора, лимоновия сок и наситнения босилек. Върху целувчената основа се слага от сметаната. Поръсва се с плодовата смес и се поднася.